Здравейте! Сега реших да сгубя един мини влог. Това е част от нашата сутрин. Изучението на Елизабет и Георги. Това е закуска за Георги и за Елизабет отчасти. Тук ви показвам как се правя рибената кост, която реално снимах вчера. Днес я развалих и ми беше кадрава косата. Вече и войсовъра ми не е това, което беше, хора. Не само живота ми. Той войсовъра не е това, което беше. Но тук се сплитам на мокра коса, за да имам кадрици. И ето, прехвърляме се вече на следващия ден в салона. Вижте ми аутфита и тези чехли са жестоки от CCC Shoes. Взех си ги за горе-долу 20 евро. А марката е Maxma, Хикс. Съжалявам за допълнителното звучение, но Елизабет иска просто да участва жестоко във видеото. Това да запиша voice-over ми е супер трудно всеки божи път, затова и няма толкова мини влог. Както и да е, слагаме инструментите в стерилизатора и се прехвърляме към клиентката. Сега ще ви покажа нейните ногти преди, като тук не са правени от мен. И след малко ще ви ги покажа след вас. Как е положението след втората година, защото при нас е наистина цветничко и лигаването и тръшкането е просто на ента степен. А сега ви показвам и хапването ми за днес, този сандвич от The Globe и рязка смяна към разходката ни от вчера в центъра на Пловдив. Тук ви показвам Сахат ТП. И Елизабет се вози на любимата си въртележка. Тук беше послушна и си прехвърлихме се към пеещите фонтани, където не много й хареса и това е.